Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути. В понеделник е 12 октомври. Ето какво ще видите в днешното предаване. Готвят ремонта на паметника на връх Шипка. Все повече ученици си носят храна от къщи за училище. Разходка по най-дългата пешеходна улица в Европа. Продължаваме с картата на България и точките, до които ще стигнем днес с нашите кореспонденти и репортери. Разбира се, за къде сме без тях. След малко ще видим и кой откъде ще се включи на живо на 12 октомври. Ето ги и тях. От Русе Роман Сушков, от Морската градина във Варна Дани Цекова. От Пловдив днес предава Ники Решинов. Силвия Русинова също ще се включи на живо от Варна. Но от друго място, с много любопитна история. Здравейте, колеги! Радвам се да ви видя. И вие съм сигурна, че се радвате. Започваме след секунда. След математическата гимназия и Националното училище по изкуствата и в Средното училище за европейски езици в Русе бяха открити заразени с COVID-19. Двама ученици с положителни проби, а днес само една паралелка под карантина. Още информация на живо сега от Роман Сушков. Здравей отново! Привет, Мариана. Ние сме пред Средното училище за европейски езици в Русе. Започвам с едно много важно опровержение. Излезе в общественото пространство информация, че цял випуск 11-ти клас е под карантина, което се оказа невярно. Сега ние сме с директора на училището, Добромира Николова. Здравейте. Здравейте. Каква е ситуацията, госпожа Николова, в момента? Колко са под карантина? Към настоящия момент двама ученици са с положителен на COVID-тест. И паралелката, в която учат те, е изведена под карантина. А други ученици, които са били контактни на болни от COVID, от други места извън училище, са трима, които са поставени също под карантина в домашни условия. Стана ли ясно откъде тръгва заразата с това дете, с този ученик? На този етап нямаме представа откъде тръгва заразата, конкретно на това дете, но то е посочило, освен за паралелката, в която учи, и свои познати лица, като негови контактни, така че по предписание на РЗИ, ако има такива, които са в или извън училище, те също трябва да бъдат уведомени. Как е установено, че е заразена с COVID? Всъщност детето е било на училище в понеделник и вторник, почувствало се зле, отишло един път на преглед, там не е имало диагноза. Влушава се, отива в сряда на втори преглед, в четвъртък е направен теста и в петък ние бяхме уведомени, че той е положителен. Всъщност една моя грешка трябва да поправя. Под карантина класът, 11-ти клас, в който учи тази ученичка. Е от петък е под карантина. От петък, а не от днес. 16:30 ги изведохме от сградата на училището и от този ден нататък се отброяват 14 дни, в които те ще бъдат в карантина. Нека да отбележим части от другите ви усилия. Вие сте изпратили над 1500 имейла до родители. Да, по задължение директорите на училищата трябва да предоставят актуална информация на родителите за състоянието, свързано с COVID в училището. Това направих днес, като изчаках да е актуална информацията, ако има някакви промени, те да бъдат отразени в този мой бюлетин. Имейла ми, който всъщност е до 1549 адресата, довежда до знанието на всички актуалната ситуация в училището и завършва с призив към родителите да бъдат съпричастни към усилията, които ние полагаме за превенция от заразата. Към настоящия момент все още нямам обратна връзка, каквато е добре да имам, защото чрез тази връзка родителите могат да окажат подкрепа или препоръки към училището, така че да се чувстват спокойни за своите деца. Сега да попитаме и двама представители на училището от 12-ти клас. Как се казваш? Мартин Самас. Кое е най-впечатляващото за теб в тази извънредна ситуация? Ами, цялата ситуация определено наистина е малко странна за всички ни, но определено със сигурност най-странното е липсата на контакт между нас и учителите, тази топла връзка, която е, нали, да сме заедно до тях, нали, да се говорим свободно, и това общо взето е най-така странното и... Как се казваш ти? Мартин. Мартин, а ти? Аз съм Ивон. Ивон.
А за тебе кое е най-впечатляващото и дали се спазват мерките в училище? Ами със сигурност се спазват, въпреки че някои ученици го виждат с насмешка и се опитват да не носят маски, но горе-долу всички се носят маски. Може би най-странното е как трябва да спазваме дистанция, както Мартин спомена. И се стараете. Да. Сега да се върнем към госпожа Николова. Добре, какво да кажем накрая в това наше пряко включване? Кое е най-трудното, с което трябва да се справим? Най-труден е този първи месец, в който в организационен план и оперативно ние трябва да сме готови с един огромен обем от база данни, който материал трябва да е във всеки един момент в състояние, което е необходимо на регионалната здравна инспекция. Огромен материал, огромна подготовка. Ами това е най-трудното в работата на педагозите, че те трябва да вършат някаква много несвойствена работа и в определен момент да работят нещо като следователи. Нещо като работата на личните лекари в днешно време, ако мога да направя такова сравнение. Благодаря ти, Роман Сушков, на живо от Русе, където една паралелка от гимназията за европейски езици е под карантина заради болен ученик. А Морската градина във Варна отново беше повод за протести на хората заради поредните опити да се строи там. Недоволство предизвикаха и поредния заграден терен. Заграден с телена мрежа, това е поляна в парка. Терената часта ни се намира в местността Салтанат. Собственикът решил да огради имота си, край който всеки ден минава стотици варненци за разходка в парка. И естествено това предизвикало недоволство. Дали това е законно, Даниела Цекова ще ни каже подробностите. Дани, здравей! Здравей, Марианна, на теб и на нашите зрители. Точно така намираме се на обекта, един от многото, който е заграден. Виждате го тук. Това наистина кара хората да недоволстват. Дори тук ни разказаха преминаващи, които се разхождат, че много често в яда си, ако мога дори така да кажа, бутат табелата частен имот местно Салтанат и тя остава на земята. Иначе... Много варненци недоволстват за това, че постоянно се строи, че постоянно има ограждение, дори алеите понякога, когато влязат в частния имот, собствениците им също имат право да ги заградят. Законно ли е това? Да, законно е. Собствениците имат право да сложат ограда на имота си. Варненци наистина недоволстват. Сега спряхме един наш зрител, който ще ни каже, Станчо Маринов, дългогодишен варненец, който ще ни каже харесва ли му Морската градина в този вид, как си я спомня преди и харесват ли ви тези строежи, все по-малка и по-малка става Морската градина. То не е само от строите, строежите върват един след друг. След като тук се е появил частен имот, той не се е появил така случайно и за нищо. Значи тук ще някой ще строи. Затова. После и там ще се яви, ето там другото, там оттатък другото. Това стана насякъде. Или фактически това вече не е Морска градина, а това е квартал. Жилищен квартал го подготвят да се премести от Морска градина на жилищен квартал. Няма да има Морска градина и това е. Така са решили. Аз ви благодаря. Пожелавам ви приятна разходка по алеите, по които все още може да се минава. Това, което можем да кажем е, че от общо 297 имота, които са в Морската градина, 161 са частна собственост. Това е около 55%. Да, собствениците имат право да оградят имотите си. А на санкция подлежат единствено, ако не са спазили къде да се сложи мястото на оградата. Сега вижте какво каза повече главният архитект на Варна, архитект Виктор Бузев. Общо в територията на местност Салтанат има 297 поземлени имота. От тях частна собственост 161 броя или близо 55% от имотите са частна собственост. Останалите 45% са общинска и държавна собственост. Включително в тази бройка имоти се включва и алейната мрежа, която съществува там, тъй като всяка една алея също е поземлен имот. Част от частните имоти попадат и върху алеи. За сега явно морала на собствениците не им позволява да преградят алеите. Но ако се появи някой неморален собственик, нищо чудно да го направи, това ще бъде изключително тежко. Се приеми както и от нашите съграждани, така и нас като администрация.
Но може би пък това ще ускори процеса и ще го катализира да се случи по-бързо този проект, за който говорихме, за подробен устройствен план за парк. Това, което можем да допълним, че подробният устройствен план на Морската градина и в частност местност Салтанат е приета на Общинския съвет още през 2012 година, с което Морската градина и местност Салтанат са обявени за парк, което автоматично означава пълна забрана на строителството. Решението, ако може да има такова, е или общината да изкупи тези имоти, или да бъдат заменени тези имоти тук с други. Това е, продължаваме да следим протестите и недоволство на варненци от Морската градина и застрояването. Благодаря ти, Дани. Сега към Пловдив, където регионалната екоинспекция принудително спря работата на биоцентралата в село Труд. Преди дни ви показахме протестите на местните хора заради непоносимата миризма от работата на предприятието. С подробностите за развитието на случая включваме Златка Далчева. Защо конкретно се спира предприятието и до кога? Златка, здравей! Здравей, Мариана. Буквално преди минути стана ясно, че регионалната екоинспекция в Пловдив спира принудително работата на биоцентралата в Труд, срещу чиято дейност, да припомним, че хората протестират от години. Нашия екип следи ситуацията там още в самото начало. Причината на непоносимите миризми от дейността на предприятието. Миналата седмица още беше станало ясно, че е направена независима експертна оценка, която доказва, че променена технологията в биоцентралата. Тоест, в нея се преработват не само растителни, както е заложено в самото начало, но и животински отпадъци. На този етап все още остава висящи въпроса защо чак сега регионалната инспекция по околната среда и водите всъщност спира биоцентралата и знаела ли е, че е променена дейността на биоцентралата. Дейността се прекратява, докато дружеството не докаже, че е предприело необходимите мерки да няма миризми и газови емисии и докато не се получи потвърждение от министъра на здравеопазването, че няма опасност за здравето на хората. Припомням, че миналата седмица също така здравният министър професор Костадин Ангелов беше на посещение в Пловдив и лично тогава той посети и биоцентралата в Труд. На среща с хората той заяви, че самият той не е съгласен тя да съществува в този вид, в който застрашава здравето на хората, и още тогава обеща да бъдат сезирани всички институции и всички институции да се задействат по този проблем. Утре се очаква да има и среща на инициативния комитет с областния управител Даня Каназирева. Подробности по тази тема очаквайте в сутрешния блок на Българската национална телевизия. Благодаря ти много, Златка, за това пряко включване. Сега продължаваме с друга тема. Започва подготовката за обстойния оглед на паметника на връх Шипка. След него ще започне и съответно планираният ремонт. Плановете предвиждат цялостно обновяване на фасадите, префугиране и подмяна на облицовъчни камъни, в случай, че има нужда от това, разбира се. Също обновяване отвътре. Деси Петкова и Иван Янев ни водят там. Признателността на българския народ към подвига на героите, защитили с кръвта си Шипченския проход и свободата на България, увенчава величествения паметник на свободата, който гордо се възвисява на връх Шипка. Времето и метеорологичните условия обаче са дали своето отражение върху него. Той започва да се руши. Ето този камък се откъртва от паметника през април тази година. За да започне реставрацията и консервацията на монумента, трябва да се направи първо обследване на фасадите. Това е най-сложната част от предстоящите дейности, като за целта трябва да се осигури безопасен достъп на експертите, да достигнат до всяка точка, тъй като според директорът на музея, при самото изграждане на паметника са допуснати доста грешки, приети с дефекти, и всичко това се натрупва с времето. Фасадата на паметника е изработена от местен камък доломит, който не е много качествен като материал, но на практика с това са разполагали и за да поевтинят строежа на времето са използвали именно подобен камък. Този камък има свойството да поема влага. Съответно тази влага зимно време при ниските температури тук в района на Билот на Стара планина замръзва и постепенно това оказва деструктивно влияние върху самото състояние на облицовката на паметника.
Отделно фугировките, които са изпълнени с фугираща смес, са доста компрометирани. През тях допълнително също прониква влага, която навлиза във вътрешността на монумента и разрушава интериорното пространство. Това оказва влияние както на техническите системи вътре в паметника на свободата, така разбира се и на нашата постоянна експозиция. Последната сериозна консервационно-реставрационна намеса е била проектирана в края на 70-те години на 20 век и извършена в началото на 80-те години. Ремонт на паметника не е правен повече от 40 години, а водата вече е безмилостна и е пробила фугите в камъните. След извършване на обследването ще се направи инвестиционен проект, който трябва да реши проблема с проникването на влагата. Първо да бъде издигнато едно фасадно скеле, което да позволи безопасно да бъде извършен цялостен оглед на четирите фасади на паметника на свободата, да се направи една план квадратна мрежа на всяка стена, да се фиксира колко квадратни метра облицовъчен камък има във всеки квадратен метър, колко линейни метра фуга трябва да бъде почистен, респективно да бъде изпълнен в последствие, т.е. да бъдат взети всички параметри на фасадите, което между другото с много голяма точност ще позволи да се остойностят бъдещите ремонтни дейности. Има вероятност, ако обследването покаже, че паметникът е опасен, той да бъде затворен за посещения. Към момента има предписание, касаещо само външната му част. Заради падащи парчета е поставена ограда, която ограничава достъпът на посетителите до фасадата на монумента. А през миналата година приключи цялостната реставрация на лъвът на паметника на свободата на връх Шипка, който разкри нови тайни. Първото, което се доказва категорично, че лъвът не е бронзов, а е изработен от месинг. Освен това стана ясно, че той не е изработен от 25 отделни части, както дълго време се смяташе. Те са 52 на брой. И тежестта на фигурата се оказа, че е доста по-малка, отколкото първоначално се е смятало. Дълги години се тиражира, че лъвът тежи над 20 тона. От това, което беше извършено миналата година, се установи, че тежестта на лъва е около 12 200 кг. Така че това е, може би, любопитното около него. Най-важното, разбира се, е, че той е конструктивно здрав. Явно е правен от майстори с много любов и съм сигурен, че той ще продължава да стои на северната фасада на паметника още десетки години. Национален парк музей Шипка Бузлуджа притежава статут на единична историческа недвижима културна ценност категория национално значение. Дори в периода на усложнена епидемична обстановка, след като отново отвори врати през месец май, в почивните дни е посещаван от стотици граждани. През миналата година той е бил посетен от 90 000 туристи от България и света. Величествено място наистина е връх Шипка, а ето къде още ще отидем до края на предаването. На лов с дружинка от Северна България. Ще ви покажем какво е самар и как се изработва. Военен полигон дари дърва за огрев на цяло село. Съвместното командване на специалните операции Пловдив, бившата 68-ма бригада специални сили, подсигури сериозно количество дърва на пазурджишкото село Црънча. Дърва ще получат близо 50 домакинства. Това е поредния жест от страна на военните към жителите на селото, които преди известно време се обявиха против полигона в съседство. Ангел Озунов разказва повече. По наредба на Общинския съвет за зелената система, обработката на всяко едно дърво изисква конкретна писмена заповед от районния кмет. Тази заповед се издава на база на санитарна експертиза, изготвена от специалисти, в които помощта е насочена към крайно нуждаещите се жители на селото. Самотно живеещи, хора с увреждания или трудно подвижни. За инициативата хората разбрали преди няколко дни, но не крият своята благодарност, разказват жители на Црънча. Много похвална постъпка. Наистина е много добре, че има такива хора, които мислят за хората на местно ниво. Това е хубаво, това е човешкото, това е доброто. Навременна ли е тази помощ? Ами да, навременна е, защото сега предстои зима. На всеки ни се иска да се прибере на топличко. Не са малко дърва. И когато се отсеят в хората, ще бъдат не малко. Пак. Не са достатъчно, но не са и малко. Все пак някаква помощ. Да, то доста добре дошла.
преди настъпващата зима. Аз смятам, че една от най-важните задачи на българската армия и на специалните сили е да бъдем в отлично взаимодействие с населението. В края на краищата българската армия съществува за и заради българския народ. Убеден съм, че ако е имало някакви недоразумения в близкото минало, те са абсолютно изчистени. Дървата ще достигнат до нуждаещите се чрез кметството в село Црънча. Ще се постарем да се раздадат на всички с нужните документи и превозни билети до всяка точка на селото, да няма проблеми. Колко домакинства ще получат от тази помощ? 49 домакинства са за сега, но както с генерал Матеев разбрахме, ще има още дърва, ще се допълнат още нуждаещи. Пред присъстващите генерал Матеев обеща още, че след приключване на строителните дейности в учебния полигон на военното формирование, близо до селото, там предстои да бъдат разкрити още работни места. С приоритет при назначаването ще бъдат именно жители на Црънча. В големия пловдивски парк Лаута спешно беше разпоредена санитарна сеч, след като преди дни там дърво падна върху дете. За щастие няма фатални последици, това не е първият подобен инцидент. Включваме наживо по темата репортера ни Николай Решинов. Ники, здравей, какво успя да видиш на място по-рано днес? Добър ден, Мариана. Здравейте и на зрителите на България в 60 минути. Да, днес бяхме в парк Лаута. Специалисти от общинското предприятие Градини и паркове, което се грижи за това да няма или поне максимално да няма опасни дървета, клони и съхнали дънери в Пловдив, заявиха, че в случая е нямало видими белези по конкретното дърво, което се е стоварило върху детето. Заради гъби растителни, които така са нападнали това дърво, се е стигнало до неговото срутване, но отново казваме без видими белези. Така или иначе, хората, които тренират в парка, разхождат се, са виждали изсъхнали клони, стари дънери, кухи дървета, които всеки момент могат да се срутят. Много са сигналите и към градини и паркове, и към районното кметство. Как точно се извършват и по-скоро колко често се извършват тези така наречени санитарни сечи, ще ни каже сега кметът на район Тракия, господин Костадин Димитров, който поне за района, той е този, който подава графика към паркове и градини. Здравейте, господин Димитров. Здравейте. Неприятен случай, слава Богу, без фатален край. Наистина, зрителите също могат да видят, имам доста така стари дървета в Лаута, пък и в другите паркове в града, няма как да не е така, много зелени площи. Трябва да кажем, че след като получих сигнала от дежурния в кметството, от обаждане 112, веднага се обадих на госпожа Георгиева, чухме се с нея, разбрах за инцидента. На следващата сутрин беше отстранено самото дърво, за да не възпрепятства пътя. Сутринта рано бях там. Граждани, които имаха интерес към инцидента, бяха също на место. Говорим се с тях, че от другата страна също има паднали клони. Всъщност проблема е ясен. Трябва още една бригада за самия парк. Парка напоследък стана много урбанизиран, много оживан от гражданите на град Пловдив, не само на район Тракия, и изисква повече поддръжка. Ако преди беше една растителност, през която беше трудно да се премине, то сега благодарение на нашите усилия и усилията на гражданите е място за спорт, за почивка, за прекаране на свободно време и съответно има много опасност от паднали дървета. Благодаря на градини и паркове за това, че го поддържат, но имаме нужда от още сили. Факт е, че гражданите на район Тракия много често сигнализират за дали това дърво е отрязано точно по надлежния ред, дали е било изсъхнало. Затова съм помолил самите служители на градини и паркове да заснемат всяко дърво, да подкастят адекватно самите дървета и да я показвам на граждани, че те си вършат наистина съвестно работата, но определено имаме нужда от още сили в парка. Още сили в поддръжките на парковете и градините твърдят, че има нужда и от ръководството на общинското предприятие Градини и паркове. Нека чуем какво заявиха те специално за България в 60 минути. По наредба на Общинския съвет за зелената система, обработката на всяко едно дърво изисква конкретна писмена заповед от районния кмет. Тази заповед се издава на база на санитарна експертиза, изготвена от специалисти, в които експертизи участват и наши представители. Изключвам случаите, които са аварийни, такива, когато се налага да се реагира веднага, тогава тази процедура се прескача по обясними съображения. Имаме 7 екипа, които работят постоянно. Значи по статистика нашите служители обработват малко над 4000 дървета годишно. Такъв ни е капацитета.
Искам да подчертая, че тези групи са крайно недостатъчни за зелената система на град Пловдив. Тоест, ние имаме натрупани много заповеди за оформяне на дървета, които за момента не можем в нормално приемлив срок да изпълним. Трябва да бъде увеличен и персонала, и техниката на предприятието, за да можем в един разумен срок да извършваме такива обработки. Ники, ти се намираш в ЖК Тракия в момента. Парка Лаута в каква посока е? Парка Лута е съвсем наблизо от мястото, което се намираме. Ние всъщност сме в парк 2019, посветен на 2019 година. Знаеш, емблематична за Пловдив и България, когато бяхме европейска столица на културата. Знае също така, че в район Тракия, където си в момента, имаше акция срещу буклука, който правим с беленето на семки. Една стара, добре утвърдена българска традиция. Лошото, няма нищо лошо в нея, но има лошо в това, че плюем семките на земята и става като мини бунище на много места. Та, сега разбирам, че ще има нова акция. Така ли? Да, точно така, Мариана. Добре си информирана за акциите по чистотата и опазването на околната среда в Пловдив. Ами ние с господин кмета, след като обсъдихме проблемите с парковете, се здобихме с по една такава екоторбичка, в която като седнем да си починем след прякото и решим прякото включване и решим така да си хапнем слънчоглед, любимо занимание на българите. Няма да плюем на земята или в кошчетата, а в ето тези пликчета. Господин Димитров, вие преди време даже наложихте санкция слънчоглед. Имаше камери в парка, следихте зорко кой, как, къде изхвърля, плюе ли на земята. Как е сега тази тема? И това даде ефект, но аз съм сигурен, че с добра дума се постигат повече резултати. Ако търсиме начин на конфронтация във връзка с тези забележки, дори търсейки гражданското общество като такова да е активно на места като парковете, ние срещахме добри партньори в БГ Бъди активен и място без отпадъци, което инициираха те, наистина помага много за инициативата това да стане тема. И пак повтарям, добрата дума е това, което търсиме. Много по-положително, по-ефективно от конфронтацията, която налагахме преди. Да включим и хората от сдружение БГ Бъди активен. С нас е Руми Кирезиева. Здравейте, Руми! Хайде да отидем при твоите съмишленици от сдружението, да ни покажете как започва раздаването на тези пликчета, които гражданите тук на Пловдив ще ползват днес. А пък и всъщност само днес ли ще се раздават тези пликчета? Няма да е само днес. Днес стартираме акцията тук в Тракия, като ще обиколим още локации, които са предварително набелязани заедно с администрацията на Тракия, където има казус повече отпадъци от семки. Идеята е, нали, както и господин Димитров каза, да акцентираме върху личната отговорност и примера, който дават всички родители на децата. В хода на тази акция вие сте начертали така, как да кажа, опасни зони или по-скоро зони, в които има по-мащабно люпене на семки и изхвърляне на отпадъците на земята. Колко са тези места в града ни? А в целия град са много. В Тракия местата, които сме набелязали, са около 8, които ще обиколим заедно с доброволци през следващите седмици. Какво им казвате на хората, раздавайки тези екопликчета от хартия? Ами най-вече хората реагират на репликата, когато им кажеш какъв пример давате на твоето дете. Съответно, това ги жегва и може би това провокира от тях някаква реакция да се замислят най-вече. Обещавате ли да проверите ден-два след тази инициатива тук, дали все пак хората са използвали по предназначение тези пликове? Ами обещавам и съм почти сигурна, че ще има ефект от тях. Има много хора насядали по пейките. Сега ще помоля оператора да отидем така малко изненадващо към тях и да ги попитаме дали смятат да използват тези пликове по предназначение. А тези хора не са предупредени за нашето пристигане. Може някои от тях да са изненадани, но както се казва едно журналистическо клише, риска на живото предаване. Здравейте, господине! Наживо сте в ефира на БНТ. Имате си вече пликче, в което може да слагате отпадъци от слънчоглед и прочие. Смятате ли да се възползвате от този еко-вариант? Да, това е много хубаво. Това е много възпитателно за нашите деца. И ако това продължава, ще бъдем България да я очистим, да бъде чиста. На нея, защото много виждам, че като децата, родителите някой път, те не им правят забележки. Аз считам, че това е много поучително, което правите днес. Преди време имаше глоби тук дори в район Тракия за това, който си хвърля отпадъците от семките на земята. Вие бяхте ли разбрали за тази дейност и подкрепяте ли такива глоби?
Аз ги подкрепям такива глоби да има на тези, които изкарват и животните си тук и всички, които фърлят отпадъци. Но преди всичко аз считам, че ние трябва да водим възпитателната работа с хората, за да не стигаме до глобите. Кажете ни много накратко, къде най-много в района се хвърлят семки, отпадъци от вафли и бисквити, защото хората са се така постарали да направят една карта на рисковите зони, там където са най-замърсени, за да може и там да мине тази акция с пликчетата, пък и почистването. Най-много се хвърлят, когато се излиза на пикник. Нали? Там всички хора ходят, правят и напускат местото, без да се почистят. Това трябва да бъде като обица на всички нас, за да може, като се отиде някъде, с чувалчетата да съберем и на местото, което трябва да ги хвърлим. Добре, много ви благодаря. Ами Мариана, като ме видяха част от хората, тук на пейките имаше така доста. Явно се притесняват или пък смятат да си похапнат семки на сянка и да се възползват от тези пликчета. И ние ще проследим дали наистина те влизат в употреба. Иначе една хубава инициатива, вместо глоби, екологично възпитание. Забелязах, Ники, явно името Ники Решинов доста респектира пловдивската общественост, защото се разбягаха като по команда там на събралите се майки. Ники, да ти признали нещо? Честно и откровено пред ефира на БНТ и пред цялата аудитория. И на мен ми се е случвало да хвърлям люспи от семки. Милионна публика. И на мен ми се е случвало, ето честно, уважаеми зрители, на мен ми се е случвало да хвърлям люспи от семки някъде навън с оправданието, че това е биологичен, естествен отпадък. Обаче, в интерес на истината, много по-често съм събирала люспите и от семките в пликче, в шепа и съм си ги хвърляла след това, когато видя кошче. Така че да, хубаво, че повдигате тези въпроси. Обещавам ти едно такова пликче да го адресирам по куриер Сан Стефано 29, Мариана Векилска, за да се справяме с биологичния отпадък. Да. Добре, наистина, мислим си, че това е естествен отпадък, но факт е, че той не се разгражда толкова бързо, колкото си представяме и не изчезва, а остава години наред като едни огромни мръсни петна по улиците. Факт, който спомена и интервюиране в градинката от Ники, човек е, че след кучетата има много отпадъци и центъра на София просто е заринат в кучешки екстремент. И, за съжаление, това е много по-опасен, бих казала, и много по-голям проблем от обелките от семки. Но продължаваме нататък. Все повече ученици си носят храна в кутия за училище. Каузата на България в 60 минути е да създадем на децата навици за здравословно хранене и дали те или дали пък родителите им да подготвят внимание и любов вкусна храна от къщи според личния вкус. Даниела Василева и Светослав Шаламанов показват как правят това в Русе. От тази учебна година в детските градини вече се готви по нов сборник с рецепти, утвърден от Министерството на здравеопазването. Водещо в определянето на менюто трябва да е здравословното хранене. Хлябът от години задължително е пълнозърнест. Освен млякото и плодовете, които присъстваха доскоро в обяда и закуската на децата, вече са включени и популярните напоследък суперхрани. В новия списък има 430 рецепти. Набляга се много на семена като киноа. В рецептурника са включени царевица, включен е хумус. Има диференциация в грамажа на храната при по-големите деца. Той е 150 грама, при по-малките е 130 грама. В последните години расте броят на децата с алергии. Затова в детска градина Пинокио в Руса храната за тях се приготвя отделно. За деца, които са безглутенови диета, които са с алергия към млякото, също имаме и деца болни от диабет. Изготвяме ги тези менюта заедно с медицински специалист. Педагозите разказват, че понякога децата не искали да похапват храна, която не познават и не се готви вкъщи. Затова прибягвали до някои педагогически похвати. Много често използваме практиката сами да се приготвят някои неща, като десерт, например правят си плодови салати. Нали, знаете, че когато човек сам си приготви дадено ястие, му харесва и го изяжда с удоволствие. Към здравословното хранене задължително се придържат и в училищата в Русе. Повечето от тях разчитат на кетеринг. Но въпреки удобството, някои родители се отказват от него и предпочитат сами да приготвят храната за децата си. Така е направила и Станислава Спасова, след като дъщеря Ивая не всеки път харесвала предложеното в менюто. Започнахме да се храним на кетеринга, след което тя така не го одобри твърде много. И преминахме към храна от вкъщи. Виждам, че тук също има супички,
има, храната е пак готвена, не е само суха храна. Може би е добър вариант за децата, които им харесва. Самата Вая казва, че обича всичко да похапва. Зеленчуци, плодове, месо. От зеленчуците и плодовете какво обичаш? Праскови, ябълки, банани. Вие какво приготвяте? Аз, примерно, вчера бях сложила свинско с спанак и ориз. Днес имаше пилешко с картофи. И така гледам да и правя разнообразие, доколкото е възможно. Естествено, в менюто, приготвено от мама, понякога влизат и не много здравословни храни, като пържени картофи, защото детето ги обича. Но Станислава Спасова казва, че се стреми да готви здравословно. И за да е сигурна, че дъщеря й няма да остане без обяд, ще продължи да изпраща с храна в кутия на училище. И към Фейсбук страницата ни, която е най-бързата ни връзка с вас, без съмнение. Много от репортажите, които правим и ви показваме, са именно по ваш сигнал. Има и зрители, които отправят странни моби, като например един мъж ми е поръчал да задам няколко въпроси на премиера Бойко Борисов. Направил ми е списък с въпросите, но нека да уточня, веднъж и завинаги, България в 60 минути не е политическо предаване, поне за сега. И няма как всички налични журналисти в държавата от всички медии да задават вашите въпроси на премиера. Така че, господине, не знам как си представяте да предам въпросите ви, но това няма да стане. Въпроси съм задавала в друг етап от живота си и сега правя друго. Благодаря. За всички останали теми, заповядайте, пишете и публикувайте всичко, което ви вълнува. България в 60 минути продължава с лек намек за патриотизъм. Откъде да идва той, разбира се. Сега ще разберете откъде е. 1750 метра, толкова е дължината на най-дългата пешеходна улица в Европа. Вече 6-та година първенството се държи от един български град. Кой да е той? Този, за който преди малко стана дума, Пловдив. Зоната свободна от коли се простира от площад Централен до края на покрития мост на река Марица, а Галена Паскова ни разхожда сега. Здравейте! Най-дългата пешеходна улица в Европа започва от тук, площад Централен, където виждате и сградата на бившия партиен дом. Днес тук се помещава и част от управлението на община Пловдив. Няма как да не продължим през главната улица на града. Всъщност нейното официално наименование е улица Княз Александър I. Ще продължим през площад Римски стадион, ще преминем през малката главна, известна, разбира се, като Райко Даскалов и покрития пешеходен мост над река Марица. Намираме се на мястото, където са се събирали главните улици на древния Филипопол. Римския форум, изграден през 1 и 2 век. Тук са се намирали антични магазини и обществени сгради. Тук е бил съсредоточен административния, икономическия, културния и религиозния живот на града. Вече сме в участъка на северната страна на античния форум. Преди година тук беше открита статуетка на богинята Кибела, която се оказа голяма рядкост. В непосредствена близост можете да видите и античния Одеон, където се е помещавало градското събрание на Филипопол. По-късно мястото е било пригодено за покрита театрална сграда, а в непосредствена близост до Одеона са се намирали библиотеката и, забележете, съкровищницата на Филипопол. Главната улица на Пловдив. Тук се намира сградата на драматичния театър. От двете страни на улицата компания правят къщи, паметници на културата, някои от които са построени преди повече от 100 години. Те са част от архитектурния ансамбъл Пловдив Филипополис Тримонциум. Ако упорито следвате пътя си през тези 1750 метра, нека ви помогна с нещо, което ще ви отведе до друга забележителност в Пловдив. Всъщност, това, което виждате, е един символичен знак, с който така се отбелязва входа към античния стадион на Филипопол. По-голямата част, от който днес, оказва се, се намира под къщите на главната улица. Самия стадион е бил дълъг 240 метра, широк 50 метра. Дължината на пистата е била 625 римски стъпки или равняващо се на 180 метра. Стигнахме и до Римския стадион на Филипопол.
За улеснение на всички, за да придобият представа как е изглеждало древното съоръжение, тук има макет, който представя този стадион в пълната му цялост. Съоръжението е побирало 30 000 зрители, като ето и част от входа, който днес остава под главната улица на Пловдив. На метри от Римския стадион, за всичко, което ви интересува относно забележителностите в Пловдив, информация можете да получите от Туристическия информационен център на община Пловдив. Можете да продължите вашата разходка по най-дългата пешеходна улица на Пловдив, по малката главна, да се насочите към квартал Капана, да видите Джумая Джамия, действащ религиозен храм, построен през 14 или 15 век. През 2006 до 2008 година той е ремонтиран изцяло, а веднъж годишно тук представителите на всички религии в Пловдив се събират на станалото традиция кафе на толерантността. Стария град. Там можете да разгледате всички къщи от старинен Пловдив, които са паметници на културата. Можете да се разходите по три от тъпетата на Пловдив, известни повече като Трихълбието. Това са Небет тъпе, Джамбаз тъпе и Таксим тъпе. И разбира се, Античният театър на Пловдив. Слагаме точка на нашата разходка, но не и край, защото времето няма да ни стигне. В някои от следващите издания се надяваме да ви покажем още забележителности от древният и, разбира се, вечен Пловдив. Това беше Галена Паскова, която, както всички забелязахме, отлично се справя в ролята си на гид. Но нека поставя под съмнение този пловдивски рекорд за 1750 метра пешеходна улица, защото според мен това не е една улица, а е една дълга, без прекъсване, отсечка, която е пешеходна. Факт, признавам ви го, браво за това. Но пловдивчани леко така ми се струва, че поизопачават нещата в случая. Както и да е, уши да наострят сега ловците. Защото след официалното начало на ловния сезон за едър и местен дивеч, наш екип се присъедини към ловна дружинка от Горско Ново село в района на Златарица и ние отиваме с тях. Първият ловен излет за едър дивеч в Горско Ново село започна с изгрева на слънцето. Инструктаж, разпределяне на позициите, на слука и всички поемат по живописните местности и завладяващия Златарешки Балкан. В дружинката в Горско Ново село почти всички са потомствени ловци. По-възрастните и опитни авджии дават съвети и напътствия, а младите стриктно ги изпълняват. Ами аз се запалих от моя баща. Той беше ловец, преди той е бил дядо ми. Малък тръгнах с кучетата, няма да забравя. Имахме кучи и бях го научил. Тръгваме там на поляната, дете базата. Баща ми каза, ти няма да идиш днес, защото има да учиш. Пък бях научил кучето без мене да тръгва. И той го води, този да се дърпа, да гледа към дома. Айде, идвай. Аз съм вече на възраст. Помагам само отстрани. Но те също ще си изградят някакъв мироглед. Също ще разберат как да уважават животните, как да ги учат. Баща ми беше ловец. Его сега той момче, последното дед замина с кучетата. Той е мой син. И продължава линията си ловци. Сина си как запали? А, сина абсолютно по същия начин. Той тръгна от малък с мене. Беше гонач, водеше половината кучета. Аз водех към 10 кучета тогава на тя времена. Добре обучени кучета, долу горе кучета, които върша хубава работа. И така, той свикна да ми помага, да бари с мене. Преди всичко, за да си ловец, трябва да обичаш природата и животните, казват ловците в Горско Ново село, които целогодишно се грижат за популацията на дивеча и опазването на околната среда. Ние правиме хранилки, изнасяме редовно храна, не само през лятото. Всяка седмица изнасяме по 2-3 чувала царевица, която се иде не само от прасетата, а от сърните. Имаме тук, се радваме последните години на елени и на кошути. Така че ние се грижим за дивеча. А добър лов не може да стане без добре обучени кучета. Значи на кучетата е много голяма ролята, ако нали, са добри кучета, защото те намират прасетата, те ги дигат. Най-голямата тръпка при мен е когато кучето залай на място, да намери прасето. И да се включи вече второ куче, трето куче, да стане деца вика, ние демо казваме положиски, да стане оркестъра както трябва.
и да го подкарат и вече да тръгне по посиите, може да си замени прасето, обаче ето и удоволствие стига. Тази година заради заразата от африканска чума по свинете и пандемията от COVID-19, ловните дружинки трябва да спазват и стриктни мерки за безопасност. Първо и заради проблемите от миналата година с миската чума сме на штрек. Второ и заради проблемите с този грип, китайския COVID и така нататък. Внимаваме, ето сами видяхте, че дори оперативката си направихме, инструктажа го правихме на открито, не вътре. Ловният сезон за едър дивеч вече е открит, а след пожеланията за наслука от екипа ни, дружинката в Горско Ново село отбеляза и първи успех за този сезон. И за един рядко срещен занаят, самарджийството. Всъщност не знам дали се казва така, току-що си го измислих, но става дума за единствения майстор на самари. В Благоевградско понеде, той е на 85 години, казва се Иван Досев и продължава да работи с хъс. Сигурно се чудите, кой пък си поръчва самари в днешно време. Но майсторът твърди, че клиенти не липсват, а поръчки приемат дори и от Гърция и Северна Македония. Ирина Николова и Феодор Сургов разказват как се изработват самарите и ни споделят още подробности за тънкостите на този вече изчезващ занаят. В 51 години вече Иван Досев се занимава с производството на самари. Има малка работилница в гаража си в квартал Еленово в Благоевград. Търсят го предимно хора, които се занимават с селскостопанска работа, защото самарите се ползват за пренос на товари от коне или магарета в високите части на планината или там, където превозно средство не може да стигне. Самарът се закрепва на гърба на животното и върху него се редят турбите. Не са удобни както седлата за яздене, но в миналото са били ползвани и за това от по-бедните хора. Много трудовемко, понеже у нас главният инвентар и голямата машина е това. Теслата? Теслата. И понеже ние работиме с криви работи, ние на машина не можем да работиме. И затова, да речем, примерно, работиме с тях. Ето е и другата. Тоест имаш няколко вида тесли? Няколко вида тесли имам. Където вземаме го това с тая тесла, защото другата не можеш да го издокараш така, защото то тук трябва да е обло върху шията на коня. Стъга Иван казва, че занаятът му замира, защото все по-малко са хората, които ползват магарата или коне за работа. Повечето разчитат на новата техника. Макар и малко, майсторът приема поръчки и по телефона, но обяснява на клиентите си как да вземат правилно мерките на животното, така че готовият самар да им бъде удобен. Дървото, което се обработва, трябва задължително да е широколистно. Това дърво е лобло. Тук да речем е примерно набрано от гората. Ама то е право. Аз го цепа на две, обработвам го, нагрявам го тук и имам уред тук, на който го притискам. Сложа го така и го притискам и го навия тук. И го навия тук, понеже конята, нали, просто има рамене. Плещи го, викаме ние, на двата крака. И плещите лежат точно тук. Иван разказва, че много от клиентите са капризни. Имат предпочитания как да изглежда самарът, за да могат всички да се заглеждат в коня им. Отгоре на самия самар какво се слага? Имат изисквания, да речем. Примерно, на времето работехме с сурова кожа. Сурова кожа от кози, от телета, от прасетина. А са работиме, захвърляхме, работиме само с изкуствена и естествено уработена кожа. Майсторът не помни колко точно самара е направил през последния половин век, но казва, че не се плаши от работата, а напротив, тя го крепи. А мен ме краси работата. Аз освен самари, че правя, да речем, примерно, занимавам се със селско стопанство. Аз от селото се произвеждам всичко и не съм на тая дума. Ще си купим. А ще си направим? Ще си направим, ще си произведем. Не
Не ще си купим, а ще си направим и ще си произведем. Това, тези златни думи преспокойно могат да станат мото на България. Но много очарователен и благ човек изглежда този майстор Иван. Да си жив и здрав, майстор Иване. И сега за още един достолепен първенец. Най-възрастният действащ треньор в света е българин и живее във Варна. 91-годишният Пенчо Пенев продължава да създава шампиони по лека атлетика. Той е всеки ден на стадион, за да тренира деца и няма намерение да се откаже от това. Сега с него ще ни срещне Силвия Русенова. Силви, здравей! Да не би и ти да си тренирала там. Здравейте, здравей, Мариана. Да, до сега и аз направих една обиколка на тук на стадиона. А, не ти вярвам, не ти вярвам. И така участвах в тренировката на, на състезателите, както виждате. Да, ние сме заедно и с техния треньор, най-възрастният треньор по лека атлетика у нас, Пенчо Пенев. Ето го и него. Здравейте. Здравейте. Кажете ни, от кога сте свързан с леката атлетика? Свързан съм с леката атлетика от 52-а година. Тогава съм един от първите майстори на спорта. 6 души по това време станах майстор на спорта за пръв път, а съм един от първите. И от тогава до сега бил съм като създател и в националния отбор в продължение на 7-8 години. Два пъти републикански шампион на маратон съм бил. И след това реших, че трябва да бъда треньор, защото единия медал не ме задоволяваше. Исках да имам с моите ученици много медали. И затова... Вие да създавате шампион. Да, именно. Да правя много шампиони. И... А как се създава шампион? Шампион се създава с много голям, огромен труд. Огромен труд. Понеже времето сигурно не е малко, затова няма да се спирам много, по-кратко ще говоря. Добре, а кажете ми, знаят ли днес младите хора как се бяга? Не, те знаят, младите хора знаят, но не тези, които сега не спортуват, а тези, които ние ги възпитаваме, ги учим как да бягат. А пък всички останали и в училищата, които сега идват при нас от 7-8 клас, те не са подготвени. И ние трябва те първа сега да ги учим на азбуката от леката атлетика. Кажете ми, вие, миналата година, колко медала имат вашите състезатели? Първо да ви кажа, че работя в математическа гимназия от 7 години. С един юношески отбор състоя се от 8 души. И с тези момчета, за всяка година нашия отборен шампион, моя отбор става републикански шампион. Значи в продължение на 7 години са републикански шампиони. И републиканският шампион добива право да отива на световно първенство. Моите създатели от това училище са ходили на 5 световни първенства и продължават. Виждате, уважаеми зрители, на 91 години е Пенчо Пенев и продължава да създава шампиони. Миналата година и сте имали 30 златни медала. 30, да. Имахме 30 златни медала, а пък за тези години, тези 6-7 години, с над 100 златни медали и някъде около 40% сребърни медали. Между другото, на него му помага Атанаска Ангелова, която е и негов последовател. Кажете ми, откъде се познавате? С господин Пенев се познаваме много отдавна, но преди 2 години бяхме горе заедно на Белмекен на лагер. Аз подготвих едно дете за олимпийските, младежки олимпийски игри. И той ме видя как работя и ме покани в клуб Черно море да бъда треньор. Аз съм от Русе и съответно се преместих с цялото си семейство в Варна. И от 2 години работиме заедно. Миналата година успяхме и момичетата от математическа гимназия да ги направим шампиони, които извоюваха също право да участват на световно първенство. Това е исторически момент, защото до сега в България и въобще в света не се е случвало такова нещо. И така, нека накрая да кажем какво си пожелавате от тук нататък. От тук нататък си пожелавам да мога да поживее поне още няколко, 5-6 или колко години, колкото Господ ми отпусне, за да може да продължа това дело
и за да създавам шампиони и чрез шампионите да изграждам широко скроени личности от моите състезатели, които да станат ръководители от национален мащаб. Много ви благодаря. Много ви благодаря. Пожелаваме го от все сърце това. И така, за спорта много е важна желязната дисциплина и наистина е много важно за всяко едно дете да спортува, за да създава и точно такава култура на движение. Силви, съгласна съм. Много е важно също спортистите и изобщо хората да имат в живота си някого за пример, като този изключителен мъж Пенчо Пенев на 91 години, треньор по лека атлетика, да е жив и да е здрав. Аз ти благодаря за тази среща с човек, който е истински пример и доказателство за това, че човек не остарява, ако поддържа духа си млад. Такива бяха нашите 60 минути от България. Бъдете с нас и утре в петък.